Уважаеми съграждани, уважаеми гости, днес е ден за памет и за преклонение. В историята на всяка една държава, на всеки един народ има събития, които няма как да бъдат забравени. Такова е и днешното събитие. След 5 века България придобива отново свободата си и отново се появява като държава на картата на Европа. Няма нищо по-ценно, по-свинно от човешкия живот. Няма нищо по-ценно от човешкия живот, отдаден в името на свободата. Затова няма как всички ние да забравим или да не предадем на поколенията след нас. Паметта и почитта към всички българи, млади, мъже и жени, отдали живота си за свободата. И в същото време няма как да не назоваваме всички войни, руски, румънски, украински, финландски и прибалтийски, които също отдадоха живота си и оставиха костите си в България за нашата свобода. Няма нищо по-трайно в историята между народите от това, което е скрепено с кръвта на техните синове. Затова трябва да се гордеем, че на нас ни е помогнато и да продължаваме в историята, не само да не забравяме, а непрекъснато, ежедневно, нашата благодарност и преклонение на хората, отдали живота си. Гордейте се, българи! Честит национален празник! Уважаеми дами и господа, особено ми е приятно да съобщя пред всички вас, че в този празничен ден част от сърцето на Червен бряг е там, на Шипка, на онова най-българско и най-героично място. Група ученици и учители от професионалната гимназия по механо-електротехника 9 май и тази година са там, за да покажат, че са достойни българи, за да развеят националното знаме и да засвидетелстват обичта и на нашия малък град. Да споделят днешния празник с нас тук са едни млади деца, музиканти, танцьори и певци от фолклорния отдел на Националното училище за изкуства Панайот Пипков, град Плевен. С техните ръководители Елка Недялкова, Танушка Арабаджиева, Христинка Василева и Борислав Иванов. Сред тях вие ще видите и познати лица. Това са две от децата на Червен бряг. Ирен и Ивайло. Насладете се на изпълненията на момичетата и момчетата от Национално училище за изкуства, град Плевен.